Здравейте всички! Казвам се Анна Головащенко и съм Country Manager България в Admitat. Добре дошли в Admitat Academy. Какво е Admitat, защо да работите с нас и как работи цялата афилиейт система? В това видео ще обсъдим подробно тези въпроси. Да започнем с въпроса какво е афилиейт. Афилиейт маркетинг е модел, при който издатели печелят комисиона, когато промотират продукти на рекламодатели. Моделът се нарича още CPA – Cost per Action или цена на действие. При него се заплаща комисионна, когато потребителят прави конкретно действие, минавайки чрез афилиейт линкове на сайта на рекламодателя. Тези действия могат да бъдат онлайн покупки, ако рекламодателят е, например, онлайн магазин, резервации, ако рекламодателят е от сегмента Travel, регистрации, ако рекламодателят е онлайн игра и много друго. Както виждаме, афилиейт мрежи има във всички сфери. Рекламодатели намират издатели с рекламни канали, от които се нуждаят и заплащат за реклама само когато получават желаното целево действие. От другата страна, издатели намират начини да печелят от трафика си. Издателите могат да бъдат собственици на форуми, блогове, групи в социални мрежи, сайтове с намаления и промокодове, кешбек сайтове, инфлуенсери, специалисти в Facebook Ads и Google Ads и много друго. В следващото ни видео ще поговорим подробно отделно за всеки рекламен канал. Какви точно са предимства на Admitat? Голямо количество рекламодатели на едно място, както световни, така и български. Някои рекламодатели работят ексклюзивно с нашата мрежа. Коректно проследяване на всичките действия. Издателите ни имат възможност да теглят пари в евро, долари, левове и много други валути. Могат да използват PayPal, WebMoney, Payoneer и Payments и да получават пари в продължение на 5 минути. Могат да използват и банкова сметка, тогава получават пари в продължение на една седмица. Осигуряваме напреднала техническа поддръжка както на рекламодатели, така и на издатели. Контролираме дали и двете страни спазват правилата и условията на мрежата. Подробно описание на условия на сътрудничество с всеки един рекламодател се нарича афилиейт програма. В програмата се посочва какво е целевото действие, държави, в които нашите издатели могат да промотират рекламодателя, стойността на комисионни, рекламни канали и много друго. На всичките ни издатели препоръчваме да се запознаят с условията на сътрудничество преди да започнат да работят с рекламодателя. Основните стъпки на издатели в Admitat са следните. Регистрация в нашата система. Можете да видите едно от първите ни видеа, за да разберете как да се регистрирате. Посочване на рекламни канали, сайтове, блогове, форуми и друго. Избор на рекламодатели и кандидатстване за техните програми. След като издатели получават достъп до рекламодатели, вече има достъп до афилиейт линкове и банери. Следващата стъпка е разместване на афилиейт линкове в рекламните канали и когато се извършват целевите действия, издатели печелят. Това е всичко по тази тема. Ако имате въпроси, пишете ги долу в коментари. Не забравяйте да се абонирате за канала ни, за да не пропускате новите видеа. Благодаря за вниманието. Чао, чао!